Radio Enjoy. Lidl цена. Ниска цена, високо качество. От 9 до 10 август само с Lidl Plus вземи. Многозърнен с хляб с 50% намаление за лев и 49 стотинки. Свинско кърначе за 8 лева и 39 стотинки. И нектарини за 3 лева и 99 стотинки килограма. Сканири и спестявай над 200 лева всеки месец с Lidl Plus. Днес разговаряме с семейство Айкови за тенденциите в обзавеждането и за новините от Айко XXXL. Огромен избор ниски цени. Огромен избор ниски цени. Огромен избор ниски цени. Сега в Айко 20% отстъпка за домашен текстил, канапета и футьойли. Айко, където има всичко. Огромен избор ниски цени. Освежи се с Хлорофреш. Течен натурален хлорофил срещу лош дъх и неприятни телесни миризми в областта на подмишниците, интимната област и стъпалата. Хлорофреш освежава кожата на лицето. Ефикасен при акне, пъпки и други кожни проблеми. Бъди свеж през целия ден с Хлорофреш на Nature's Way. Търсете в аптеките и онлайн на revita.bg. Здравейте от Житница! Тук имаме една легенда за две ангелчета. Те ще ви разкажат там по телевизията. Ама когато се чудиш крайвириш или наденицът ти се хапва, те се появяват да те кантъртисват. Единия за крайвиршите, а другия за надениците. Сега като ви разказвам, и аз почнах да се чудя. Крайвирш или наденичка да хапна? Аде, се е вкусно! Деликатес Житница. 30 години колбасите на село Житница. Лошо ми. Зле ми е. Гади ми се. Не свършиха ли завоите по пътя вече? Сложи край на неразположенията при пътуване. Неоемедил са обвити таблетки за възрастни деца над 12 години, които са ефективни при профилактика и лечение на болест при пътуване. Научи повече за лекарствения продукт на сайта neoemedil.bg. Дигитализацията не е бъдеще, тя е настояще. Създайте онлайн магазин, подобрете киберсигурността и внедрете модерни системи за управление във вашия бизнес. 80 милиона лева са на разположение на микро и малки предприятия, които искат да растат и да бъдат конкурентоспособни. А подкрепата е от Министерство на иновациите и растежа. Бъдещето е дигитално. Научете повече на mig.government.bg. Този клип се излъчва с финансовата подкрепа на Европейския съюз и програма Конкурентоспособност и иновации в предприятията. Radio Enjoy. Само хитове.